Здравейте, драги зрители! На 8 март, разбира се, че започваме първо с поздрав към всички дами по повод празника днес. Бъдете уважавани, бъдете ценени в личния и в професионалния живот. Днес в предаването ще обърнем внимание на нежната половина от човечеството, но по малко по-различен начин. Защото ще видим как попадат жените в статистиката по данни на КНСБ и полицията. Ще разберем това от моите гости, защото с Радостин Павлов от КНСБ ще говорим, традиционно знаете, традиционни срещи за видовете обезщетения, но ще споменем и дамите по повод на една статистика, която вчера изнесе КНСБ. А кой попада повече под ударите на телефонните измами, дали жените или мъжете, това ще ни кажат от полицията. Преди всичко обаче започваме с един специален поздрав за всички дами, които празнуват днес. Работещи и красиви момичета. Специален поздрав и за нашите колеги, които празнуват дамите днес в телевизия Шумен. Един хубав празник, разбира се. Но пък да видим как стоят жените на фона на статистиката. Това ще ни каже моя първи гост, Радостин Павлов. Здравей, добре дошъл! Добре заварли и да честите и аз празника на всички, на всички жени, на всички дами, да са здрави и все така борбено да продължават да отстояват правата си, защото днес е ден, който чества и това. Точно това е основата на всъщност на 8 март. Правата на жените. Така е, да. И да виждаме все повече усмихнати и здрави. Благодаря ти. Да. Да започнем всъщност обаче поред да коментираме нещата. Всеки път твоето участие започва с кампанията. Искам още 100 лева към заплатата си. Да започнем от там, как протича кампанията. Кампанията, както казахме, тя продължава перманентно през цялата 2017 година. В момента текат преговори в община Нови пазар. Текат преговорите, знаете, и в Шуменската болница. Подписа се колективен трудов договор за системата на образованието в община Каспичан. И на този етап това можем да кажем по кампанията. Искам още 100 лева. Има, разбира се, параметри. Да не ги в детайли, да не ги обсъждаме сега, но върви кампанията. Има, разбира се, и трудности, както във всички преговори. Така е. А понеже вчера излезе една такава статистика на КНСБ за безработицата, но искам да попитам по ваши данни, всъщност в нашия регион, тук в Шумен, в областта,
Има ли рязка граница между заплащането спрямо жените и мъжете? Според нашите наблюдения и това, което ние договаряме в колективните трудови договори, защото ние оттам имаме директна информация, пряка информация за това какви нива на възнаграждение се договарят. Не сме забелязали такава рязка граница на чисто полов принцип. Тоест, жените да получават по-ниско възнаграждение. Защото не го и залагаме. Тоест, ние залагаме основни или начални основни трудови възнаграждения според степента на образование, според длъжността, която се заема и така нататък, без да диференцираме пола, което, нали, е дискриминационно. Но това все не означава, че има строго феминизирани сектори, шивашки и други подобни, където достига до нас информация, че има проблеми с заплащането. Неформални практики по отношение на плащането, на ръба на експлоатиране дори, по отношение на дълго работно време, примерно задържане след работа и така нататък, което е проблем. Което е проблем и все по-голям като че ли става. А ние с времето очаквахме това нещо да се редуцира до минимум. По отношение на данните, в общ план да излезем от региона, защото трябва да си признаем, че няма такава статистика специално направена за Шуменска област. Тревожни са други, освен работещите жени, има тревожни сигнали и по отношение на неработещите. Тоест над 56% от лицата, които са регистрирани като безработни, са жени. Това са 719 000 жени, които по една или друга причина дори заявяват, че не искат да се върнат да работят. Забележете, по причина или отглеждат децата си, или отглеждат болни роднини, хора и така нататък. Това е сериозен проблем, което от своя страна, разбира се, трябва да ни повдигне въпроса за какво може да се направи в тая ситуация. И тук КНСБ предлага няколко неща. Едното от тях е да се намери възможност за данъчни облекчения на фирми, които примерно инвестират в социални инвестиции. Т.е. правят детски градини към фирмите си, или пък кътове за деца, или пък някакви други стаи, в които жената, която се е върнала след майчинство, да може там да отделя време за детето си включително. Нали? Това, разбира се, е сериозна инвестиция и затова е необходимо държавата да помисли по този въпрос. Там може да се назначат детегледачки, ако примерно майката работи след работното време на детското заведение, да речем детето, да може известно време там да престоява, докато свърши работната смяна на майките. Друго нещо, което може примерно общините да направите, да синхронизират работното време на видови транспорти, които да са удобни за придвижване на самите майки. Тревожни са фактите и при работещите. Нали? Ясно е, че отчитат статистиките, че една майка, една жена, извинявайте, работи с около 40 дни повече на годишна база, за да получи възнаграждението, което получава един мъж. Аз казах, че при нас в Шуменска област като че ли не мога категорично да кажа за такова нещо, но така иначе статистиката го показва. А в крайна сметка, тя е като се прибере в къщи, домакинството по-голямата степен пада като нейна тежест. Тоест тя двойно по-натоварена става жената. Така че в този ден е хубаво да кажем, че има върху какво чисто законодателство, нали, чисто по отношение на законодателство да се мисли в тая връзка. Още повече, като сложим и проблема за демографския срив, за това как, нали, все повече млади хора търсят перспектива някъде дурали. Точно и поради тия причини необлагаемия минимум, също семейното подоходно полагане. Това са стимули, които могат да задържат младите хора, могат да накарат тия млади в по-голямата си степен квалифицирани жени да се върнат и да работят и да допринасят за развитието на обществото.
Тоест има още много какво да се работи по отношение правата на жените. Има. Има. Да, така е. И който го отрича, се заравя главата в пясъка, както се казва. Какво обаче към този момент ни предлага законодателството от гледна точка на обезщетения? Ние започнахме тази тема от предходното ти гостуване, да, тук, като говорихме за някои такива неспецифични обезщетения, които бяха, нали така? Да, обсъждахме обезщетението, когато не те допускат до работа или когато при бедствия също обсъдихме обезщетенията. Нещо обаче искам да вметна по предния въпрос. Е така сега ми. Кодекса на труда третира един отпуск, който е за майки и отглеждащи едно или две деца и така нататък. И този отпуск се дава само ако е уговорен в колективен трудов договор. Това искам да подчертая, че ние където имаме колективни трудови договори, този отпуск се договаря там и това е един стимул да може по-дълго време съответния родител да бъде с... Това е допълнителен отпуск към основния платен, да. И по тая причина. Това е едно мислене. Даже, защото казвам и куриози, понякога един баща много отрависто идваше и питаше защо пишало само за работнички и служители. Той също е родител и искаше и той да го ползва. Така е, всъщност... Текстът е написан работнички или служители. И той не попадаше в това. Но исках да го отбележа този факт. Сега, продължавайки за обезщетенията, да се върнем на основната тема, наред е да поговорим за обезщетенията, които са за неспазено предизвестие. Предполагам, хората, които са в трудови правоотношения, знаят какво означава тогава, че страните по трудовото правоотношение могат да поставят срок за предизвестие, който може да бъде в принцип един месец, но в колективен трудов договор може да се договори до 3 месеца, не повече от 3 месеца, да бъде този срок на предизвестие. Какво означава това? Казах ви, че много с членове или не, няма да ги обременяваме хората. Това означава, че ви започвате работа при мен и аз съм ви изключил договора по такъв начин, че имате предизвестие от 3 месеца. Така. Стиснали сме се ръцете, че това е предизвестие за двете страни. Тоест и вие, ако искате да напуснете, има 3 месеца, и аз, ако искам да ви освободя, трябва да спазя обещение от 3 месеца. Какво е предизвестие? Откъде идва обещението обаче по член 220 от Кодекса на труда? Ако не се спази предизвестието, тоест вие идвате един ден при мен и ми казвате, аз отутре напускам, няма да се спазва предизвестието, тогава вие ми дължите на мен обещение. Нищо, че сте ми работник, за това, че не сте си спазили предизвестието. Ако аз го направя с вас, аз ви дължа на вас това предизвестие. Тоест, ви дължа това обезщетение за неспазано предизвестие. Чакай сега да го уточним. Всъщност, независимо коя от двете страни така решава, че не трябва да спази предизвестието, дали работодател или работник, така, работодател ли е задължително... Или работодателя, или работника, който не спазва предизвестието, дължи обезщетение за неспазвано предизвестие на другата страна. Тоест, ако работника каже или за част от него. Ако работника каже на работодателя, да, аз имам 3 месеца, в които да напусна, но... Но няма да го спазя. Но няма да го спазя. Това ще напусна след изтичането, да речем, на един месец. Тоест, аз като работник... За останалите 2 месеца... Дължа обезщетение на работодателя. На работодателя за това, че не сте спазили предизвестието си. А, така. Да. Колко често се прилага това? Ами, едва ли кажа, има такива случаи. Мога да дам без много конкретика. Mm-hmm. Два случая. Имаше случаи на времето, когато примерно се извършиха съкращения в дом за медико-социална грижа за деца. Тогава там бяха договорени 3-месечни предизвестия. Министерството обаче прецени, че няма да ги спази поради определени срокове, с които се съобразяваше, и изплати на работниците и слушателите в ДМСГД като обезщетение за неспазано предизвестие това, че не спазва предизвестието. Това е когато работодателя де факто е нарушил предизвестието. В другия случай имаме случай на хора, аз ще ги нарека пак работници и служители, които примерно решава в много кратки срокове да напусне страната. Заминава за чужбина. Mm-hmm.
бърза. Да. И казва на работодателя си, моля да се освободим и така нататък. Той казва, не, ти ми трябваш като работник и човека си заминава за чужбина и дължи обезщетение, т.е. дължи обезщетение за неспазване прогресия на работодателя си. Какво е, как се изчислява това обезщетение на база на работник? Да, така е. Като всички други обезщетения, данъчно се облага и така нататък. Но това не е нещо, което е странно, то се случва. Имахме онзи ден даже случай с счетоводител човек. Просто от една фирма преценява, че на другото място му заплащат по-добро възнаграждение. Не си спазва предизвестието, изплаща се обезщетението към другия работодател и така. И то, всъщност заплаща за периода, в който не е спазил точно обезщетението. Те може да са и 5 дни. Да го уточним, че обезщетението се дължи за срока на неспазаното. Mm-hmm. Тоест, ако ви 3 месеца и ви 1 месец сте отработили, нали, се изплаща за 2-та месеца, които остават. Mm-hmm. Нали, не е задължено винаги за 3-те. Минаваме на следващия вид обезщетение. Това е при прекратяването на обезщетение без предизвестие. В договора не е посочено такова. Не. Така тук ли? Става въпрос за други случаи. Uh-huh. Имате трудов договор, да речем. В него са написани, разписани предизвестията. Примерно един месец е предизвестието, нищо допълнително няма договорено. Но в един момент ви се разболявате. Тоест, разболявате се от нещо, което не ви позволява да извършите служебните задължения. И тогава има член 327 от Кодекса на труда, който ги третира тия неща. Аз предлагам така много вкратко да ги разгледаме. Първият ще е този. Тогава ви пислено воязляват и пред работодателя, че не можете вече да извърват, прилагат съответната медицинска документация, посочват и тук е хубаво да се каже, че тежестта в този вариант по член 127 е в много голяма степен в сила на работника е силния в случая. Той посочва датата и момента, в който нали, казва, че вече няма да присъства, може да посочи и ден включително. И работодателя там вече му дължи, в зависимост от това, две обезщетения, т.е. две брутни месечни възнаграждения. Втория вариант е, когато е болен, вече стане ясно. Няма допълнителни въпроси нещо. Другия вариант е, когато не ви е изплатено възнаграждение. Или част от възнаграждение, или осигуровки дори. Тогава работника също работника, има право на обезщетение, така? Работника има право да посочи член 327, че напуска работа и работодателя му дължи обезщетение за това нещо. И третия вариант е, когато работодателя промени мястото на работата, където работите, първо работите в Шумен, казва да тук от утре сте в Смядово, да речем, обаче вие си имате ясно нали, трудов договор, ясно при какви условия работите, длъжностна характеристика и така нататък. И да речем на новото ви работно място са влошени, да речем здравословните и безопасни условия на труд. Тоест попадате в много по-лоша среда да работите. И тогава може по същия начин работника да откаже да се премести. Тоест, да откаже да се премести, да откаже да работи за настоящия работодател, за който е и получава обезщетение за срока на предизвестието. В някои случаи и в по-голям размер, когато си болен. Но това са неща, които хората започнаха да ги знаят. Имаше много време, през което не ги знаеха. Тези неща идваха, консултираха се, защото е необходимо да се знаят тези неща. Ами, примерно, за мен са непопулярни. Всъщност, аз не ги знам, но то, може би, опита нали, кара хората да се разровят в законодателството, но именно това е нашата цел нали, на тези срещи. Да. Да научат какви права имат от гледна точка точно на Кодекса на труда, нали така? Точно така.
Хубаво да се отбележи, че когато се прекратява безсрочен трудов договор, говоря в изчистен вариант, предизвестието е едномесечно и тогава, нали, се изплаща при неспазено предизвестие, това обезщетение. Но когато е срочен трудовия договор, забележете, позицията е в по-добра тогава, защото при срочния трудов договор се изплаща същита за неспазено предизвестието срока до изтичане на срока на договора или 3 месеца преди това. Тоест, ако си на постоянен трудов договор, предизвестието е 1 месец и не се спази, имаш едно обезщетение. Но ако си на срочен трудов договор, примерно сега си до 30 декември 2017 година, но август месец решава работодателят да те освободи, той влиза в презумпция тримесечно предизвестие. И трябва да изплати? И ако не го спази този срок, съответно ще ви държи такова обезщетение за неспазано предизвестие. Също малко, може би, хора знаят за този вид обезщетение. Ами, те може би го научават, когато се сблъскат с проблема, но е хубаво да се знае предварително. Особено в случаите, които ви казах предните, когато си болен и когато не се изплаща възнаграждението. Защото много хора търпят. Имали сме случаи, 6 месеца не съм вземал заплата, да не кажа и по-дълги срокове, защото ще се изненадате, че имаш и година и 8 месеца. И нашия въпрос беше, добре, как успяваш да издържаш така? И най-вероятно работодателя е плащал 60% от което го задължава на незакона. Жената каза, работи, някой лев се изкарва и той чака да си ги получи тия пари. И ние сме говорили, че един ден първо фирмата обявява несъстоятелност, работниците са далеч там в поверигата и той накрая нищо не взема. По този начин, ако той е напуснал, защото му се дължат пари, той, ако му са внасени всички, нали, осигуровки, както се предполага да се случва, той отива вече не както в ония случай с намален период за получаване на обезщетение за безработица, а по тия точки, които казах по 327, отива в пълен обем, което му се полага да получава като обезщетение за безработица в бюрото по труда. След като се освободил. Хубаво да се знае. Да, защото повечето хора си мислят, че ето аз като напусна, те се заблуждават с презумпцията по взаимно съгласие по 325, където, нали, той желай. Напуска и по взаимно съгласие и законодателя третира това, че ти собствена воля оставаш без работа и ти дава малкото, 4 месеца си дава право да получаваш. А в този случай ти си ощетен. И заради това законодателя е помислил и имаш право на, в зависимост от годините трудов стаж, се получава и срока на обезщетението за безработица. Тоест, ако трябва да обобщя думите ти за хора, които са изпаднали в положение такова, че дадено предприятие, фирма не им плаща дълго време заплатите, то е по-добре да напуснат, защото според законодателството те ще бъдат обезщетени в бюрото по труда по-добри показатели, отколкото ако седят на работа и не получават никакви заплати. Така е, да. И аз твърдо стоя зад думите си, защото от всяка гледна точка останалото я гоня. Първо, никой не ти гарантира, гарантирано получаваш 60% от възнаграждението си. Само че остатъкът ти остава дължим. Той остава дължим във времето. Има давностен срок от 3 години. Колко време може да изчакаш? И не се знае в такъв случай тая фирма е в затруднение, щом не изплаща възнаграждение. Каква остава перспективата? Хубаво е хората да си ги задават тия въпроси. Къде са, защо, какво е затруднението, подобрят ли са финансовите параметри? Хубаво е да има и процедура по информиране и консултиране. И според мен 2 месеца е абсолютно време, в което ако не ти платят, е време да се замислиш. Ние знаем какъв е проблема с трудовия пазар. Знам, нали, знам, че е трудно да се намериш работа в последствие, но и другото също не е добре. Също не е добре. Uh-huh. И така, тук е хубаво да вметнем едно нещо, че ако те уволнят дисциплинарно, нали, тогава работника
дължи също обезщетение по член 221 и така нататък на работодателя си, за това, защото е нарушил трудовата дисциплина, работодателя се е принудил да го освободи преждевременно от работа, т.е. той му е създал дискомфорт, създал е проблем от това, че остава безработник и ти в крайна сметка си нарушителя. И такава е презумпцията на закона. Хората също трябва да го знаят това нещо. А какъв е размера на този? Също зависимост от срока на предизвестието. Mm-hmm. Тоест, освен ако не е материално отговорно лице и по други закони не носи някаква друга отговорност. Говорим в изчистен вид, просто работи някъде, напива се, отива на работа, един ден прощавам работа, втори ден пуск процедура, искат му обяснение, кажа, шефе ми ще си пия. Правилно. И работодателя го освобождава от работа дисциплинарно или пък по други причини. Те са описани в кодекса на труда, какви са възможности за дисциплинарно уволнение. Тогава той е виновното лице. Създава наистина проблем, защото работодател инвестира в работно място, инвестира в конкурси, инвестира в това са инвестиции, както и да се погледне. Затова взаимоотношенията трябва да са ясни, изчистени и коректни. Ние сме да призоваваме към това. Добре. Имаме ли още видове обезщетения, които можем да кажем или да спрем до тук? Ами, ако зависи от времето, защото следващото, което идва е доста дълго. Хайде него само да уточним и това ще е финала за днес. Това е по член 222, алинея първа от Кодекса на труда. Става въпрос за обезщетението, което се изплаща от работодателя в случаите, в които работника остава без работа. Първо, щърнемота. Съкръщават ви от работа по член 328, там дали ще е намаляване на обема на работа или съкръщаване в щата. И ви се регистрирате в бюрото по труда след това. Всичко това приемаме, че е факт. Да го обясним обезщетението. Да. Регистрирани сте. До тук това, което разбрах, то се касае за хора, които остават без работа, защото се закрива щата. Съкръщаване, да. По член 328, първите три точки, по-детално, ако трябва, ще го изясняваме. Работника и служителя са регистрирали в бюрото по труда. В 7-дневен срок или в 3-месечен, в зависимост от това, но е хубаво да напомним на хората, че като се регистрира в бюрото по труда, е хубаво да го правят наистина в 7-дневния срок, защото ако след 7-я ден до 3-я месец, там по някаква тяхна формула обезщетението им пада, значи те се регистрират по-късно. Това е хубаво в 7-дневния срок работодателя да му приключи трудовата книжка, всичко да е окей и да се регистрира в бюрото по труда, съответното лице, за да му определи НОИ съответното обезщетение, което му се полага да получава за безработица. След един месец, ако не е оговорено друго в колективния договор, защото и там имаме места, където сме договорили по-високи размери на това обезщетение за оставане без работа, и пак мога да посоча Дом за медико-социална грижа за деца, защото съм ги правил на времето и се гордея с това, работника и служителя се връща при работодателя, нищо, че е регистриран в бюрото по труда, и волеизлява, т.е. с едно заявление посочва, че е още без работа. Uh-huh. Тогава работодателя му изплаща още едно възнаграждение. Ще го кажем брутно, то се облага и така нататък. Още една заплата. Ако са договорени обаче повече месец, това се прави всеки месец. Примерно, ако са договорени 3 месеца от това обещение, работника или служителя се връща всеки месец с такова заявление, че все още не си е намерил работа. Едва ли има много хора, които знаят за този вид обещение? Ами вижте, то един месец си го има задължително. И е хубаво да го знаят. Аз това го подчертавам. Да, хубаво е да го знаят и да се връщат при работодателя и да си го търсят. Сроковите за изплащане са незабавни. Аз лично съм разговарял и съм писал и до МТСП, и с инспекцията по труда, защото има случаи, в които се опитват да забавят тия обезщетения. А просто работодателя, първо по-му е добре в следващия месец да ги плати и така нататък. Но може това по споразумение да се разбира сънете. Но в принцип трябва да се изплати веднага след заявлението на работника. Добре.
Сигурно съм, че не сме ги изчерпали обезщетенията, така че те ще ни останат и за следващата ни среща. Благодаря ти отново. Сигурно съм, че сме били много полезни. И аз се надявам да сме полезни. Весел празник за пореден път на всички жени и много здраве. Благодаря ти. И сега още социална тема. Започна раздаването на хранителни помощи в община Шумен. Близо 3000 социално слаби хора и семейства ще получат, са включени в програмата на Европейския съюз. Пакетите ще бъдат раздавани от Български Червен кръст до 20 март. Вижте повече подробности. Над 11 000 социално слаби от Шуменска област и 2675 от общината имат право на хранителни помощи от Европейския съюз. Този път списък е доста по-разширен. Освен тези, които са получавали енергийни добавки, този път има и за първокласници, които са 2016 година и за много по-голям е списъка с бенефициентите. Над 10 доброволеца има вътре, които помагат в пункта, така че да става бързо обслужването и да няма опашки. Пакетът включва брашно, рис и макаронени изделия. Полагат се още картофено пюре на прах, гювеч, компот, конфитюр, местни консерви, бяла захар и вафли с общо тегло около 38 кг. Достатъчно ли ще ви бъдат тези помощи? Много са даже. Ще изкарат 3-4 месеца. Значи са ви помощ, добра помощ. Разбира се, че е добра помощ. Само, че да бъдат пакетите хубави, да няма стари консерви, стари брашна, захарта. Попадали ли сте на стари продукти? Да. Значи фасул, грах, леща, вътре с гагрица. Скоро беше, ама не помня кога, беше много лоша стоката. И заради това и може да бъде хубаво, по-хубаво качеството. Секретарят на БЧК в Шумен Пламен Петров заяви, че проблем с качеството на продуктите няма. Преди да бъдат раздадени, те се проверяват от агенцията по храните. От 100 човека към 1-2, това е нещо нормално, някой продукт да не му харесва, но това е съобразно специфичните вкусови рецептори на всеки един потребител. Но продуктите са качествени. Разбира се, заповядайте, вижте ги, уверете се. Пакетите се раздават в пункта на улица Тодор Икономов, номер 9 за областно пътно управление. Завръщаме се тук в студиото с една тема, която не е нова за никого, но все пак обръщаме внимание и на това, защото колкото и да говорим за телефонните измами, те все пак някакси телефонните измамници продължават да успяват по един или друг начин. А кой е повече така податлив на телефонни измами, жените или мъжете, да започнем от там, ще ни каже Десислав Райчинов, старши инспектор и началник група оперативни... Оперативен анализ. Оперативен анализ. Здравей, добре дошъл. Здравей, честит празник на теб и на зрителките на телевизия Шумен. Ами, за съжаление, по-потрепевши от телефонните измами са възрастните дами. Полицейската статистика показва, че над 75% от потърпевшите са жени, а останалите 25% са мъже. Що се касае за възрастовия диапазон на потърпевшите, те се разпределят така. Най-уязвими са хората между 60 и 70 години, 24 потърпевши за изминалата 2016 година и 19 човека са на възраст над 70 години. Значи, по думите ти разбирам, че за 2016 година 24-ма са потърпевшите, които са се доверили на телефонни измамники, са му дали средства, от 19 от тях са... Не, 24 са в възрастовия диапазон между 60 и 70 години. Ага. 19 над 70 години, има и по-млади хора. Общо регистрираните случаи на довършени телефонни измами, когато има дадена парична сума, са 44. За миналата година? Да, за миналата. Аз така съвсем бегло погледнах новинарския поток, който е преминавал, и виж до какво, на какво попаднах. Сега като дати няма да ги фиксирам. Да. Но примерно през февруари месец, миналата година, нали, говорим за миналата година,
4 граждани са подали сигнал в полицията за опити за телефонни измами в рамките на 30 минути. През юли месец пак 4 граждани. През октомври месец 10 обаждания. И през ноември пак 4 опита за телефонни измами. Всъщност това навежда така на едни изводи, че телефонните измамници действат компактно, т.е. в рамките на няколко дни се обаждат на така на различни хора. В рамките дори на ден, може би. Да, точно така. Това е в рамките на ден. Изтекло е в новинарския поток. Това е в следствие на прессъобщение, след като така, получаваме да, с колегите от пресцентъра информация от дежурните, че граждани подават сигнали на телефон 112 или на телефоните в оперативните дежурни части на районните управления и областната дирекция. И след като получим такива сигнали, действаме по най-бързия начин да информираме най-вече електронните медии, за да може тази информация по-бързо да стигне до хората и да бъдат предотвратени такива довършени престъпления от този вид телефонни измами. Тия данни, които сочите значи за 10 обаждания, те са в рамките на един ден, даже може би в рамките на 2-3 часа. Телефонните измамници обикновено действат действително точно така компактно и периодично. Като решат да действат на територията на даден град, набират произволни телефонни номера от номератора в града, на случайен принцип, карат хората да се доверяват, да им съобщат личните си данни и най-вече адрес и ги въвеждат в заблуждение по различни схеми. Преди схемите бяха утвърдени с търсене на помощ за болен роднина, за някакви такива нерегламентирани заплащания за гаранция. Сега, ако една схема за болен роднина не мине и бъдат разпознати, че са измамници хората, които се обаждат, последва второ обаждане от човек, който се представя за служител на Министерството на вътрешните работи и съобщава на потърпевшия, че се провежда операция за залавяне на телефонни измамници и за целта, действително преди това е получил обаждане от измамниците, е необходимо да бъде хвърлена сума пари през тераса или да бъде закачена на входна врата на дома, ако човек живее в къща. Съответно, те са много изобретателни. Казват на гражданина, че трябва да закачи торбата или пакета на входната врата и да се прибере, защото ще има престрелка при залавянето на измамниците. Действат и други сценарии, че трябва да се поставят определени дрехи на простор на терасата и гражданина също да се прибере и да заключи, за да не бъде нападнат. Ако гражданина откаже да даде такава парична сума, започват пък и не заплахи, че действително грабители или измамници ще влязат в дома му, ще вземат парите, действат брутално, нагло, арогантно. Що се касае за разпределението на измамите като география, така да го наречем, в областта, най-вече те са извършени в областния център, град Шумен. Това, че са извършени в областния център, това всъщност говори ли за нещо? Някакъв знак трябва ли да даде? Ами, за нас поне дава знак, използват по-оживените места, вече не се насочват към малките населени места, особено тези, където има изградено видеонаблюдение или могат да бъдат засечени автомобилите на извършителите на подобен вид престъпление, те наречените мулите лица, които отиват да вземат парите. Обикновено с хората, които се срещаме като установени извършители на такива престъпления, те наречените мулите или куриери, и те са твърде изобретателни, предпазливи, докато преди тяхния профил беше, че това са лица, които не знаят с какво се занимават. Сега повечето от тях работят на определен процент от тази сума, оставят колите си паркирани извън града, придвижват се в град Шумен с таксита. Обикновено това са или лица, които са дали обяви в някакви сайтове за търсене на работа, за продажба на автомобили или трайно безработни лица. Така че ние извършваме една превантивна дейност не само към уязвимите групи лица, които са
могат да станат потърпевши от дадено престъпление възрастните хора с едни широки превантивни кампании, отпечатване на листовки, с съдействие на областна управа се отпечатаха листовки, потърси съдействие на големи търговски вериги в тяхните брошури да бъдат поместени информация с... Ето виждаме една от брошурите, да, които вие разпространявате с информация за това какви са най-честите схеми, да, и как трябва да реагират хората. Точно така, там са посочени телефоните в по-тъмен шрифт в червен цвят, на които могат да се свържат не само 112. Тук искам да кажа, че характерно е, че гражданинът му казват, че може да осъществи обратна връзка, обаче телефона не е затворен. Човекът набира, да кажем, 112 и отсреща продължава да му говори друг измамник, след като връзката не е разпадната. За целта е необходимо да се срещнат с... Т.е. да се обадят на по-близки роднини, на съседи, на които имат доверие, ако трябва от друг телефонен апарат или по мобилен телефон да се обадят на 112, да съобщат за случилото си, но да се убедят, че разговарят действително с служители на Министерството на вътрешните работи или свои близки, а не да се припознаят и по този начин да станат потърпевши от измами. От вашата практика, всъщност, и разбира се, може би от статистиката, така през годините, има ли някакъв отлив на доверие на хората спрямо телефонните измами? Знаем, че възрастните хора са най-потърпевши. Задължително е нещо, което ако те им се случи телефонна измама, те да се обадят на близък. Но всъщност проявяват ли вече недоверие? Проявяват недоверие, значително намаляват случаите на телефонни измами, но се увеличават щетите, което също е тревожно за нас. За изминалата 2016 година щетите от телефонните измами са около 100 000 лева. А само преди 3 години щетите от телефонни измами са били 40 000 лева за годината. Това е, което не тревожи. Големия размер на щетите, които претърпяват тези възрастни хора. Тогава са вземани по-малки суми в повече случаи. Сега броят на регистрираните престъпления е по-малък, но щетите от тях са големи. Макар че най-голямата щета е 14 000 лева за сума дадена в евро при две от измамите. Тук говорим за нашата област. Да, за нашата област, за област Шумен, за измамите регистрирани на територията на област Шумен. Това е, което е тревожно като показател, като влошена качествена характеристика на измамите. Иначе в динамика тези измами малко над 40. Всяка година имало е години с по 50-60 телефонни измами. Какво са казали, как са накарали въпросния човек да даде 14 000? Ами обажданията са две. Накарали са госпожата да изтегли пари от банков клон и в последствие пуска втора пратка. Не сума, която е налична в дома, а сума, която е изтеглила от банков клон. Предлога е оказване на съдействие на полицейски служители за задържане на извършителите на измама. Като втория път убеждават, че не всички са задържани, за да бъдат задържани и останалите участници в схемата, трябва да изтегли парите от банков клон и в последствие да ги пусне през тераса. Аз продължавам всъщност да... Нали, моето учудване е свързано с това как човекът, към когото е насочено това обаждане, как би се задължил да даде тези пари, след като той как участва в въпросната ситуация? Защо е необходимо да заплати на служител? Има и куриозни случаи, когато се обещават награди, че потърпевшите ще бъдат наградени от органите на МВР, че са участвали в подобен сценарий и са задържани извършителите на телефонни измами. В някои от случаите просто хората се съгласяват и почти веднага извършват
това действие, като потвърлят паричната сума или я закачат на врата. В други случаи, както казах, са заплашвани дори, че може би ще нахлуят грабители в дома и ще бъде отнята паричната сума. Кое прави телефонните измами трудно разкриваеми? Има доста трудности. Значи извършителите на подобен вид престъпление ползват карти на чужди мобилни оператори. На чужди мобилни, т.е. от друга държава. Да, карти на чужд мобилен оператор. Не, те може да, може да са ползвани от България, но са на чужд мобилен оператор. Ползват се карти на чужди мобилни оператори и карти на български оператори от роуминг. Обажданията са от съседна Румъния. Късането на тази верига между всички извършители в веригата, лицата, които вземат парите, така наречените молита. След това друго лице от характерно място, където те оставят пакета с парите, ги пренася до мястото, където му казва извършителя. Държат ги в пълен контрол, като постоянно контролират тъй нареченото моле. Това са едни предпоставки, за които създават трудности при разкриването на престъпление. През изминалата година имаме около 10 разкрити случая на така наречените молита или куриери, които са вземали парични суми. Някои от лицата са действително трайно безработни, подали са някакви обяви. Други от лицата пък също са били безработни, но са прочели, че лица предлагат работа на бележки, разлепени в град Шумен. Обадили са се на съответния телефон. Други от тях са публикували обяви за, в интернет за продажба на автомобил и тогава са потърсени от измамниците. Има и лица, които са с трайно изградени престъпни навици, които от години не работят. Даже не са и здравно осигурени, в същото време разполагат с автомобили и работят за измамниците. Лица, които са с престъпни наклонности, решили са, че по този начин могат да живеят. А така наречените молета или куриери, те не се познават с възложителя, да го кажем, на поръчката. Възложителя или както те се изразяват, началниците. От вашите така, от вашата оперативна работа, можем ли така да локализираме поне, защото излизаше и такава информация, най-често от кои региони биха могли да са така наречените началници? Основно през изминалата 2016 година това са лица от района на област Велико Търно. Оттам са измамите, а другите измами са осъществени от лица, които са пътували явно до съседна Румъния и оттам са обажданията. Основно в две посоки, област Велико Търново и област Русе, са пренасени парични суми. През 2015 година имахме доста измами от съществени от района на област Русе, но към края на годината така положи се един усилен труд от всички колеги, които работят по противодействие на този вид престъпление. Бяха установени няколко лица, много добре молита, в кавички, нали, добре работещи за измамниците. Двама от тях изтърпяват ефективни присъди, лишаване от свобода, така че успяхме да противодействаме на тези лица от област Русия, които наемаха лица от нашата област да извършват престъпления на територията на цялата страна. И тези двама човека изтърпяват в момента ефективни присъди. През миналата година установихме няколко лица от района на град Варна, от град Шумен, които са наемани като мулета. Някои от тях получиха присъди лишаване от свобода наказание. Особено така удовлетворени сме, да го кажем. В един случай един от извършителите успя да върне парична сума на потърпевшата жена. Това не е най-голямото удовлетворение,
да видим, че някой човек е останал доволен от това, което вършат колегите. Как започва тази година от гледна точка на... Разшетаха ли се вече началниците, да го кажем? Да, не, казвам голяма дума. Началниците шетат, но и явно превенцията, хората са добре информирани. Годината започва малко по-добре. На територията на град Шумен до момента нямаме довършена телефонна измама. Имаме три в град Нови Пазар, пак към градовете се насочват, и една в град Велики Преслав. В сравнение с миналата година, нали, в динамика, ако разглеждаме измамите, миналата година февруари месец беше доста тежък. Имахме доста измами. Може би времето, нали, е било малко, климатичните условия са били по-добри, хората са умели да пътуват. Тази година през януари бяха влошени, но миналата година и януари бяха по-малко, но февруари имахме доста телефонни измами с престрелки. В някои случаи, нали, този сценарий, нали, престрелка, mm-hmm. В някои случаи по две измами на ден довършени. Установихме няколко от те наречените мулита в началото на годината и мога да кажа, че през юни месец и през юли имахме по една измама, през август две. Впоследствие установихме и тези те наречени куриери, работи се с тези лица, привлечени са като обвиняеми, и след това се получи така едно относително равномерно разпределение. През октомври, през ноември, декември бяха по два случая на месец, което за потърпевщи е много, но, нали, чисто статистически, да, е що горе добре. Иначе като сигнали, получени на телефон 112, може би над 300 човека са обаждали през годината, само да заявят, че са правени опити спрямо тях да бъдат измамени, отделно на другите телефонни линии, нали, 800-588, 854-281 на пресцентър на областна дирекция на МВР Шумен. Винаги гражданите са посъветвани с обратна връзка да потърсят по-близък роднина, ако трябва да се действие. Да, нека на финал на този разговор да кажем какви са първите стъпки, които човек, който усеща, защото може би някои не усещат, но какво трябва да направим първо и всъщност кои знаци трябва да ни подскажат, че участваме в телефонна измама? Някой се опитва да ни измами. Значи, първо, ние като по-млади хора трябва да провеждаме беседи с възрастните ни роднини, възрастни близки, възрастни самотни съседи, и постоянно да се разяснява всеки от тези сценарии, а също така да не се предоставят под никакъв предлог лични данни, че служители на Енергопро, на други дружества, нали, за доставка на вода, за мобилни оператори, да не предоставяме, да, по никакъв, по никакъв начин данни, да не се предоставяме личните данни по телефон. Има се регламентирани начини в офисите на фирмите, където се предоставят тези данни. По никакъв начин ЕГН, имена, адреси, адреси на близки, адреси на съседи, дори и при едни евентуални беседи край блока с непознати лица. Защото може да мине някой да набере тези лични данни и след това потърпевшия казва, ама те ми имат личните данни. Това е начинът. Не регламентирано събиране, а не чрез събиране от някакви институции. Просто лица им се обаждат и по този начин ги вкарват в престъпната схема. Другото, което е, вече възрастният човек усети ли тези признаци, че му се обаждат някакви хора, които искат да го измамят, просто усети някакви най-малки индикации. Да се увери обаче, че връзката с този човек е прекъсната. Защото той, ако набере веднага трети цифри, 112, нали, на 112 или някакъв друг телефон, предоставен за връзка от органите на МВР, той пак ще говори с измамниците, след като връзката не е прекъсната. Най-добре е по друг апарат или чрез съседи да се свържи с органите на МВР, ще получи компетентен съвет, при нужда ще бъде изпратен полицейски служител, обслужващ района, младши полицейски инспектор или полицейски инспектор, съответните разузнавачи от криминална полиция или автопатрулен екип, за да може да му бъде разяснено още веднъж, че се касае за измама и да се предприема действия за предотвратяване и задържане на такива лица. Евентуално да се свържи по мобилен телефон със своите близки, да се увери, че те са в безопасност.
и те ще му дадат компетентен съвет, че не се провеждат такива акции. Евентуално наши съседи, ако потърсят от нас по-възрастни, видим ги разтревожени, отиват към някаква банкова институция или от друго място, откъдето могат да вземат парични средства, също да им разясним, да ги съпроводим до дома им, да се свържим с тяхни близки, но по никакъв начин да не допускаме да се оставят парични средства край характерни предмети, да бъдат фърлени от тераси или да бъдат закачани на входни врати. Още веднъж искам да кажа, че гражданина трябва да се увери, защото много пъти хората ни казват: разберете, аз звънях на 112. Човекът не е звънял на 112, не е набрал 112, той е набрал трети цифри, но е говорил със същите хора. Просто връзката не е била прекъсната. Това е задължително прекъсване на връзката. Задължително да се убеди, че връзката е прекъсната, по възможност да се обади от друг апарат, но да е сигурен, че говори с служители на полицейското управление, говори със своите близки, а не лица, които се представят за такива. Да може да му бъде даден компетентен съвет. И пак казвам, след като, нали, дори ако този съвет не може да помогне, колегите ще изпратят екип на място, човекът да бъде успокоен, да се види каква е обстановката. И в никакъв случай полицаите не искат пари. За каквото и да е било. Полицаи и хора от други институции, държавни или фирми, не искат пари да се хвърлят през тераси или да се оставят на входни врати. Добре, благодаря ти за този разговор. Надявам се още веднъж да сме били полезни. Необходимо е да се говори, именно защото и телефонните измамници, и те са изобретателни, това не трябва да ни спира да говорим непрекъснато. Да. Благодаря и аз, благодаря и на всички медии, че откликват. След като получим такива сигнали за телефонни измами, веднага в електронните медии, които не са малко на територията на област Шумен, се публикуват тези информации, прочитат се и по този начин може би сме успели да ги намалим на половина. Добре, това беше Десислав Райчинов, началник група Оперативен анализ. А така се разделяме, уважаеми зрители. Утре ще говорим за втория национален конкурс «Децата на България пеят, танцуват и рисуват», който ще се проведе в Шумен през почивните дни. Ще ви срещнем и с един чужденец, избрал да живее в страната ни. Довиждане, приятен празник на всички дами и много хубав и весел ден!